кметът на Димитровград Иво Димов сдаде властта за ден. Хасково 2009 с обещан милион при влизане в А-група. Медицинско чудо. Столетница прогледна след години слепота. На 9 май, Деня на Европа, добър вечер с новините на ETV. 101 годишна жена от Хасково прогледна след години слепота. Василка Гогова претърпя операция за отстраняване на перде в Хасковското очно отделение днес. Половин час по-късно, за очудване и на самите медици, тя вече виждаше хората около нея. Баба Василка от Маджаровското село Златоустово е най-възрастният пациент в 42-годишната кариера на доктор Теньо Тянков. По думите му, случая с 101-годишната пациентка е чудо в неговата практика. Когато видяхме, че не вижда лявото око е безперспективно, а дясното решихме да оперираме, понеже от 3 години жената не вижда, поне колко от Господ я е дал, направихме един вид експеримент. И късмет, че зад пердето, което беше презряло, окото беше запазено, очното тъно абсолютно запазено и благодарение на това днеска бабата вече половин час след операцията вижда всички нас. Баба Василка има 2 деца, 4 внучки, 7 правнука и 1 праправнучка. Семейството решило да поеме риска и да оперира очите й, за да може столетницата да види най-малкият член на семейството, 6-годишната Лора, която вчера имала рожден ден. Сега за нея живота започва наново. Точно. Живота започва и от днес. Никакви други здравословни проблеми няма. Здравичка, няма кръвно, няма оплаквания и добро сърце преди всичко. Баба Василка цял живот е работила на полето, а дълголетието си отдава на чистия въздух в планината и здравословната храна. Тя е много щастлива, че след толкова години слепота отново ще може да гледа любимата си телевизия. Какво виждаш сега? Виждам ръце и едно кукличка. Микрофона. Кукла ли, какво е? Микрофона, баба, по който говориш. Микрофона. Лати. Кът гласа, казва. Само през последните 3 дни в Хасковското очно отделение са успели да върнат зрението на още 2 души. 17-годишен ученик от Хасково е в интензивното отделение на болницата след жесток побой. Добромир Добрев от професионалната гимназия по механо-електротехника е бил пребит от други 2 съученици заради 20 лева. Побойниците са задържани, съобщиха от полицията. 19-годишните биячи са причакали Добромир в двора на гимназията Стойчо и Кица Марчеви около 11:20 часа вчера. Между тях е възникнал спор за 20 лева, които пострадалият не е върнал. Разпрата се превърнала в побой, след който Добромир загубил съзнание. Това оплашило единият от нападателите, който с личния си автомобил откарал пострадалото момче в спешното отделение, като направил опит да заблуди медицинските и полицейските служители, че го открил на булевард Васил Левски. Ученикът е настанен в интензивното отделение на Хасковската болница за наблюдение. Той е с черепно-мозъчна травма и е бил продължително време в комоцио. Днес момчето е дошло в съзнание. Извършителите са задържани до 24 часа. По случай образувано досъдебно производство. С поднасяне на цветя на паметника на участниците във Втората световна война в село Конуш, техни потомци почетоха Деня на победата 9 май. Всички след това изгледаха и кратък филм, който припомни историческите събития между 1944 и 1945 година. Близо 50 души се събраха пред паметника на загиналите във Втората световна война в село Конуш, за да поднесат цветя и венци. С едноминутно мълчание и поклон те уважиха паметта на военните. Плочата, на която са изписани имената на войниците, е издигната изцяло с дарение на потомците на загиналите. Село Конуш е може би едно от най-богатите на паметници населени места. Тук, в чест на загиналите при военни действия, има цели 9 паметника, повечето построени с дарения на жителите. Да си спомним за героите и се преклоним пред подвига им, защото народ, който няма памет за своите предци, потомци и герои, той няма бъдеще. Нашата организация на запасите, тя навършва 20 години тая година. 94-та на 8 септември учредена
първата задача, която се бяхме поставили, да издирим за кои герои няма издигнати паметници и да се опитаме да го направим. И смятаме, че до сега успяхме. Общо 95 мъже от село Конуш заминават на война през далечната 1944 година. Сред тях е и дядото на 82-годишния Марчо Запрянов, Еленко Делчев. От него Марчо чува най-различни военни истории и вярва, че тази война повлиява изключително много на българската история. Той така споделяше с нас, че ако в тая война не е участвала нашата армия, може би ние щехме да сме на подсъдимата скамейка на победените страни. Защото ние първоначално сме участвали в коалиция с Ремберлин и Токио, били сме на страната на фашистска Германия, а след това се прехвърляме в другия лагер на Съветския съюз, на Съединените щати, на Англия, Франция също. И така, той смята, че заслужава България, дето е дала около 30 000 човека жертва и усъкътил много повече, но на практика България все пак се запази. Иначе имаше вероятност тя да изчезне от картата на България, на Балканския полуостров. Сега от Организацията на запасните офицери планират да направят още един, последен паметник на ракетното поделение, което се е намирало в близост до селото. Денят на Европа, 9 май и годишнината от края на Втората световна война и капитулацията на Германия бе тържествено отбелязана и в Димитровград. Пред паметника на маршал Толбухин венци и цветя положиха местни управници, граждани и ветерани. Решението 9 май да се чества като Ден на Европа е взето на срещата на лидерите на Европейския съюз през 1985 година. България празнува Деня на Европа от приемането си като пълноправен член на Европейския съюз. В Димитровград тържествения ритуал бе пред паметника на маршал Толбухин. Ние се гордеем с нашите герои. Милионите от тях са загинали в тази война. Милиони са останали инвалиди. Цели семейства са останали без бащи, мъже, роднини. Цената на победата е огромна. На 9 май 1945 година е подписана капитулацията на Германия. Завършва се Втората световна война. Много развълнуван бе и ветеран от войната Иван Радев. В словото си той призова за мир. Има нещо символично в тази победа. Ако тръгнем от шипка, епопеята на шипка и стигнем до епопеята на драва. Там останаха нашите герои и нека тези, които сега ще ги изпратим като кандидати за Европейския съюз, да пазят тази победа. Паметта на загиналите във Втората световна война бе почетена с едноминутно мълчание. Венци и цветя пред паметника на маршал Толбухин поднесоха кмета и Водимов, общински съветници, партии, ветерани, граждани и много деца. Кметът на Димитровград Иво Димов днес сдаде властта. Символичният акт бе по повод Деня на ученическото самоуправление. Инициативата е традиционна за общината. Макар и за един ден, днес властта в Димитровград пое деветокласничката в езиковата гимназия Иван Богоров, Валя Лозева. Оказа се, че я чака тежка програма. Ще наредим сметките и всичко, което е необходимо, след което ще направим една обиколка по обектите, които са в момента в Димитровград, да се запознаем до къде са стигнали колегите и следователно имаме текущи ангажименти, които трябва да свършим. Натоварено, но ще се справим. Как се чувстваш на стола на кмета? Прекрасно. Какво е чувството? Чувството е, сякаш съм постигнала нещо голямо и значимо. А каква е работата на кмета? Да решава всичко. Всъщност върху кмета пада най-големия товар в града, защото той трябва да взима решенията и не смятам, че това е леко. Това, което винаги съм заявявал и продължавам да оказвам, че за мен приоритет са младите хора и тяхното бъдещо развитие, както и участието им в обществено-политическия живот на общината. И за мен е огромно удоволствие да споделя един ден с тази млада госпожица.
Надявам се да прекара незабравими мигове, да усети тръпката, напрежението, ежедневието, с което се сблъскват и проблемите, разбира се, в общинска администрация. С нов председател бе и Общинския съвет. Функциите на Стефан Димитров изедва десетокласникът Красимир Грудев. Общата представа на всички, че администрацията не работи от 9 до 5 пият кафета, за мен не е така. Аз съм запознат, че наистина има какво да се прави и графика наистина е натоварен. На този ден трябва да е ясно на всеки един човек, млад човек, какво ще се случи от тук нататък в България. За съжаление го няма посланието. Нито от страна на държавата, нито от страна на общината, нито от страна на бизнеса какво ще се случи. Някак се е загубила връзката. Общо 8 ученици от Общинския ученически парламент днес изкараха пълен работен ден и заеха ключови постове в администрацията на Димитровград. Километрични задръствания блокираха Хасково около 11 часа днес. В пиковия час интензивният трафик бе затруднен в района на Зеленчуковия пазар. Оказа се, че причината за създалата се тапа е поставяне на пътна маркировка от общинското предприятие Екопрогрес. Така шофьорите в един от най-натоварените градски участъци, този между пазара и кръстовището на булевардите Раковски и Съединение, се оказаха в капан. Дългото чакане изнерви водачите и създаде предпоставки за инциденти. Работниците от общинското предприятие нямаха обяснения защо поставят маркировка в най-натовареното от към трафик време с думите, че нямат право да дават изявления пред медиите. 3037 детски, дамски и мъжки дрехи с съмнение, че нарушават права върху интелектуалната собственост на световно известни марки, задържаха митнически служители на капитан Андреев. Стоката била превозвана от камион с българска регистрация, който пътувал от Турция за България. Камионът е селектиран за щателна митническа проверка по метода анализ на риска. При проверката митническите служители откриват 2340 дамски, мъжки тениски и потници, както и 697 тениски и спортни комплекти, щамповани с изображение на популярния анимационен герой Мики Маус. В изпълнение на европейския регламент и закона за марките и географските означения, имитациите са задържани и за случай ще бъдат информирани правопритежателите на търговските марки. Стойчо Стойчев от Българското дружество за защита на птиците бе отличен с наградата Уитли за работата си по опазване на царския орел и неговите местообитания в Югоизточна България. Престижното международно отличие за принос в опазването на природата, известно още като Зеленият Оскар, му бе връчено от нейно кралско височество принцеса Анна на специална церемония в Кралското географско дружество в Лондон. Хасковлията Стойчо Стойчев е един от 8-те призьори от цял свят с най-голям принос за опазване на природата, които ще си разделят парична награда от 280 000 британски паунда, предоставени от Фонда за природата на Уитли. 39-годишният Стойчо е директор по природозащита в Българското дружество за защита на птиците и е лидер в създаването на стратегия за опазването на последните останали в диво състояние царски орли в България. Благодарение на неговата работа и на екипа от колеги, популацията на царския орел у нас се удвоила в последните 10 години до 25 размножаващи се двойки. Последователните усилия на Стойчев и екипа му доведоха и до успешно партньорство с електроразпределителни компании в България, които отделиха средства за обезопасяване на много километри от тяхната мрежа, за да спрат токовите удари при кацане, които причиняват смъртта на много орли и други едри птици, отбелязват английски медии. На специалната церемония по награждаването почетният председател на Фонда за природата Уитли, сър Дейвид Атънбароу, коментира, че носителите на наградата Уитли са успешни, защото те не стоят и не оценяват проблемите отстрани, а действат. Те са специалисти в опазването на природата, за разлика от нас, и знаят какво трябва да се направи и по-важното, как да го превърнат от думи в реалност. Десетки ястия и още толкова рисунки показаха в училище Кирил и Методий. Изложбата се провежда в рамките на проекта Шарено, който бори дискриминацията. Специални гости на събитието бяха децата от две детски градини Иглика и 8 март. В рамките на кулинарната изложба на първия етаж на школото бяха показани най-различни гозби, баници, салати и много други. 12 торти пък бяха специална почерпка за учениците. Тя е традиционна вече за нашето училище и в нея по цялото протежение на първия етаж ще видите различни ястия, приготвени от родителите на
от семействата на нашите ученици, които с голямо желание участват и представят характерните кухни на своите общности, които са различни в нашето училище. По стените бяха подредени рисунки, изготвени от клуб Калейдоскоп, които показват богатото етническо богатство в Кирил и Методий. Мероприятията са организирани в рамките на европейския проект «Шанс за активно равнопоставено европейско недискриминиращо образование» на стойност близо 75 000 лева, който цели приобщаване на деца от малцинствата към училищната среда. Призьорите в международния конкурс за компютърна рисунка и колаж «Творчество без граници» Хасково 2013 година бяха наградени на специална церемония с нощи. Едновременно с това бе подредена изложба, която постави началото на празниците, посветени на 155-та годишнина от основаването на читалище Заря. В тази годишното издание на конкурса взеха участие 745 рисунки и 103 колажа, а творбите от чужбина са 73. За награди се бореха над 400 участници. Щастливи сме, че Образцово народно читалище Заря Хасково и компютърна школа Вале сме единствени в Южна България, които организират конкурс за компютърна рисунка и колаж. Вече 5 години този конкурс радва и нас, и жителите на град Хасково, и неговите гости, с прекрасните компютърни рисунки и колажи, които ни изпращат нашите деца. Международният конкурс успя да обедини деца от всички краища на света. В своите творби те представиха своя свят и своите емоции и чувства. На всички участници и лауреати на конкурса бяха връчени златни, сребърни и бронзови медали с грамоти и специални награди за техните преподаватели. На тези, които не присъстваха на награждаването, наградите бяха изпратени по пощата. Групови награди от организаторите получиха деца в тежко материално положение, лишени от родителски грижи и деца със специални образователни потребности. Около 1 милион и 200 хиляди лева ще са необходими за финансиране на футболния клуб на Хасково, ако той успее да влезе в А-група. Това каза пред журналисти членът на управителния съвет Хакив Хабил. Сега червено-белите се готвят за предстоящия матч срещу Боте Враца, който ще се играе на 11 май. До края на първенството в Б-група остават още 2 мача, а очакванията на управителния съвет на отбора е Хасково да се класира за А-група. Ако това се случи, срещите ще се състоят в областния град, а стадиона ще бъде ремонтиран. Отборът е получил обещание за финансиране от бизнеса и общината. Стадиона, терното покритие ще смени изцяло, ще има нови задавки. Ще направим ремонт на стадиона. Помощни игрища. Причините за последните загуби са много, каза треньорът Димчо Ненов. Кадровите проблеми в Хасково 2009 са почти решени, но в мача срещу Ботев няма да игра и Явор Вандев, който е контузен. Надеждите на ръководството са поне Недялко Хубанов и Емо Данчев да са на терена. След наказания се завръщат два човека, и Васил Велев, и Иван Скерлев. Понеже в последните матчове така сме доста ограничени като от към възможности за избор на или вариативност на състава, с който разполагаме, така че смятам, че това ще ни повиши първо самочувствието, защото те и двамата са доста опитни футболисти. Слуховете, че е възможно матчовете на Хасково да са продадени, наставникът Димчо Ненов коментира така. Аз заставам изцяло зад отбора и вярвам безпрекословно в отговорността на момчетата. За мен това са несериозни неща. 99% от футболистите са местни, знаят на какво положение са, смисъл пред какво така изпитание са и какво могат да направят самите те с техния труд да класират отбора в А-група. Така че не вярвам нещо
някой да направи или пък да се опита нещо по друг начин. Тази неделя от 18 часа Хасково ще приеме Ботев Враца на Ямача, а след това ще гостува на Банско в последния кръг на Б-група. Така се разделяме до понеделник. Новините на ITV може да следите и на нашата Facebook страница. Сега останете с прогнозата за времето и рубриката ни 8 News. От екипа ни хубава вечер!